отговор на запитване от страна на ATV от Агенция Пътна инфраструктура отговарят, че в момента по трасето на булевард Беломорски се извършва аварийно изкърпване на най-компрометираните участъци от асфалтовата настилка. Причината е недоброто текущо състояние на пътя и предстоящи активен туристически сезон. Предприетите дейности според АПИ ще осигурят безопасност и комфорт за участниците в движението до започване на основния ремонт. Забавянето му е заради неприключила процедура по избор на изпълнител. Припомняме, че той включва ремонт на 2,5 км от северния вход на град Кърджали до кръговото кръстовище на автогарата. Нова настилка, бордюри, подобрено отводняване, пътни знаци, ограничителни системи и маркировка. Предвижда и обновяване на 36-метрова подпорна стена в обхвата на пътя и ремонт на 72-метровия мост в близост до професионалната гимназия Христо Ботев.